Здравейте! Тук му излизам от кабинета на личния ми лекар. Ходихме на запис на тонове. Днеска сме 16, нали така? Това е трети ден от термина ми. Аз все още не съм родила. Личният ми лекар ми препоръча в събота и неделя отида в майчин дом, но тъй като в събота имахме така неприятни случки с дежурната лекарка, прецених, че в неделя няма да отида. И сега от понеделник, всеки ден, сме при личния лекар. За сега всичко е нормално. Както виждате, бебето не иска да излиза, много си е спокойна. Това, което се случва, сега се намирам в 41-ва гестационна седмица. Започна едно по-често ходене по голяма нужда, колкото и неудобно да е това. Лекар ми обясни, че бебето, слизайки надолу, притиска ануса и това е съвсем нормално, т.е. раждането трябва да започне след няколко дни. В неделя на 14-ти ми падна въпросната тапа. Какво представлява тя? То е едно като малка медуза, бяла, прозрачна при мен беше в случая. Четох доста из форумите, при някои е с кръв, премесена с кръв. При мен нямаше подобно нещо. Друго, което се случва през 41-ва гестационна седмица е, че глезените ми придобиха слонска форма. Ако през цялата си бременност не съм имала подуване, сега в последните дни ужасно се подуват и ръце, и крака, особено от дясната страна, не знам защо. Говорейки с приятелка фармацевтка, тя ми обясни, че нейна друга приятелка е така е била през цялата бременност, не е имала проблеми с подуванията и последните 2-3 дена преди да роди се е подула жестоко. Така че очакваме всеки момент. Съжалявам, телефона ми нещо прозвъня. Очакваме всеки момент бебето да излиза. Ако не се случи до събота, трябва да влеземе в болница за наблюдение и до 10-я ден, ако не тръгне раждането по естествен път, ще се наложи да се предизвика. При вчерашния преглед също така видяхме бебето и се оказа, че за от миналия път сме качили 900 грама, което е близо вече 4 кила, 3900, но 3 на 3900, което най-вероятно означава, че страховете ми ще се сбъднат и ще има секцио. Надявам се, разбира се, да не се стига до там. И така, продължаваме със следенето на бременността ми. И въпреки, че е активна, за сега май няма много намерение да излиза, харесва и вътре. То и аз да съм и на мен ще ми харесва да си ме хранят, да си ме пощат, да си ме глезят. И така, до скоро и стискайте палци следващия път вече да видим и бебка. Чао!